Здравейте, приятели! Днес реших да направя едно клипче за нашите оператори. Сега да започнем от този телефон, който избрах, Sony Xperia Z5 Compact. Като погледнем цените между Vivacom и MTEL, няма голяма разлика, но Telenor направо разликата е много значителна. Голяма разлика е. Примерно тук виждате с MTEL Безкрай даваме 650 лева кеш и плащаме 70 лева месечна такса. То виждате с MTEL Безкрай 50-680 лева. И така, да погледнем на Vivacom. Тук е по-скъпо от MTEL. Примерно тази. Тази тарифа беше 70 лева. Да. Тук, ако го закупим кеш, струва 1269 лева. А ако имате VivaCloud карта, 1103 лева. Погледнем на Telenor да преминем. И тук вече почват големите цени. Виждате тук с резерв стандарт давате 900 лева. Горе-долу 880 лева. То телефона струва 1200 лева. Тук ако погледнем кеш, виждате огромната цена 1400 лева. На MTEL кеша е 1270 лева. Значи почти еднакви с Vivacom. Тук е ужас. Ето виждате 1400. А ако искате да го купувате без тарифни планове, без такива далавери, виждате цената тук на Технополисе 1200 лева. 1200 лева кеш без никакви такси и глупости. Сега да погледнем друг модел, ако искате. Ето да видим Samsung. Ето примерно S6H. Тук да видим цените на MTEL 1030 лева с такса 20 лева. Кеша колко е без абонамент 1500 лева. Да видим на Vivacom. И тук е така. На Vivacom карта има малко намаление. Малко 50 лева. Бива пак.
да видим на Теленор. S6 Edge. Ето. Сега, цени. Най-мтел беше 1500. На Vivacom 1500 лева. Теленор 1700 лева. Разликата е 200 лева. Според вас, каква е разликата между този телефон? Да не се бъркам нещо. S6 Edge. Същия телефон е, както виждате. И 200 лева разлика. Виждате. Тук е 1500 лева, тук е 1730 лева. Даже 230 лева. Да видим тук на Технополис. S6H. S6 е 1100 лева. H. 1345 лева. Виждате. $1345 на Технополис, на MTL 1500 лева, на Vivacom 1500 лева, Global 1700 лева. И така видяхме голямата, огромната разлика. Благодаря за вниманието. Лек ден ви желая!